гайс, този епизод ще бъде жесток, защото ще бъде кетч. Ето първия опонент, Биг Шо. Ето го и втория опонент, Рей Мистерио, без маска. Добре ли, свърших представянето. Сега искам да заснемеш. Ще бъда бърз, обещавам. Като кажа старт, почваме, нали знаеш? Пусна. Свършихме с представянето. Време е за атака. Първа тайна. Рей Мистерио преобръща Биг Шо. Биг Шо копие. Уоу, Рей Мистерио полетя. Но какво е това? Изведнъж Рей Мистерио стана още по-голям. Хвърля Батман на въжетата. Дали ще го направи? Ще го направили? Ще го направили? Той ще скача. Зверско! Зверско стъпване върху Биг Шо. Хвърля го. Мачка го. Ето го пак нашия Мистерио. Батман. Биг Шо е почти в безсъзнание. Кракът е вдигнат, всичко друго е долу. 1, 2, 3. Победител посредством туш е Рей Мистерио. My name is Mysterio and I'm the winner. Batman. You're deft.